Господи, колко са многобройни враговете ми! Мнозина въстават против мене. Мнозина казват за мене, за него няма спасение от Бога. Но Ти, Господи, си щит за мене, моя слава, и Ти изправяш главата ми. Призовавам Господа, и Той ми отговаря от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се уплаша от десетки хиляди хора, които отвред са се опълчили против мене. Стани, Господи! Спаси ме, Боже мой! Защото Ти удреш по лицето всички мои врагове, трушиш зъбите на нечестивите. Спасението е от Господа. Твоето благословение да дойде върху народа Ти.